За мача днес? Ами, бяхме се подготвили много сериозно за Варна. Значи тези неща, които ще бяха покрай тях и още ще бъдат закрити. Така нататък въобще не сме си мислили, че могат да дойдат с различен състав, неподготвени или Варна са такъв отбор, че 10 месеца да не взимат пари, винаги ще излезе с победа. Това бяхме. Мога поздравя момчета, че така се раздаваха и бяха концентрирани от началото до края максимално. Доволен ли си от играта на отбора? Днес видяхме, че имаше някакви смисъл, имаше леки слабости, особено втората част, имаше повече грешки. Това на фона на агресивната игра на Варна ли е или се дължи на нещо друго? Ами, значи ние сме подготвени за техния интензитет. Те да играят един от най-здравия баскетбол в България, може би. Но мисля, че в нападение се справихме, вкарахме 98 точки. Програмата е изпълнена. От кой си най-доволен днес или няма да отсечиш никой индивидуално? С 16 градуса и половина. Герасим Николов.